началото на летния сезон Sony Mobile се опита да се открои сред конкуренцията в смартфон сегмента с флагмана Xperia 1. Моделът бе сполучлив, като фокусът в него бе 4K HDR OLED дисплеят с нетипичното съотношение от 21 към 9. Няколко месеца по-късно се появи ново устройство – моделът Xperia 5, което трябва да представлява компактна версия на Xperia 1, но със същите изключителни характеристики. Дали обаче завръщането на Sony Mobile към компакт версиите е успешно? Останете с нашето видеоревю, за да разберете повече за новия Xperia 5. Xperia 5 ще ви се стори като близнак на Xperia 1. Новият модел обаче идва с по-компактен размер на корпуса. Издължената височина на тялото прави устройството удобно за държане и управление с една ръка. Съчетанието от алуминиева рамка и закалено стъкло Gorilla Glass от 6-то поколение дават премиум усещане за сигурност и удобство. Както при предшественика си, Xperia 5 е защитен от проникване на прах и притежава най-високата защита за водоустойчивост на пазара. Сензорът за пръстови отпечатъци отново се намира от едната страна на модела, а работата му е впечатляващо бърза. Xperia 5 притежава по-малък дисплей. Запазено е съотношението на страните от 21 към 9, а резолюцията му вече е Full HD+. Образите, предавани от OLED панела, са с високо качество, богати на детайли и цветови нюанси. Гледането на видео на 6,1-инчовия дисплей определено е удоволствие, като с нетипичното съотношение на страните ще виждате повече съдържание от картината, което е супер. Благодарение на HDR технологията, дисплеят пресъздава по-живи, по-прецизни и по-богати нюанси на цветовете в картината. Звукът на Xperia 5 е кристален, като това се дължи на Dolby Atmos технологията, която притежават говорителите на устройството. По време на нашите тестове не усетихме никакви затруднения при работата с смартфона. Натоварвахме Xperia 5 с тежки игри, видеа в високо качество, както и с различни приложения и останахме впечатлени от производителността на устройството. Не сме очаквали нищо по-различно от смартфон с подобни характеристики. Батерията на Xperia 5 е 3140 мАч, което е достатъчно за един ден интензивна работа с устройството. Моделът притежава функция за бързо зареждане с цели 18 вата. Това дава възможност да достигате заряд до 50% за около 30 минути. Xperia 5 има 3 12-мегапикселови камери на гърба и една селфи камера от 8 мегапиксела, която се намира над дисплея. Основната и ултраширокоъгълната камери заснемат качествени изображения с богати детайли, добри цветове, светлина и контраст. Оптичната и дигиталната стабилизация на свой ред спомагат при снимането в движение, а в забързаното ежедневие това е важно. В допълнение, освен поддръжката на HDR технологията, в смартфона ще откриете и функцията за AI автофокус. Изкуственият интелект спомага за по-прецизно фокусиране, като софтуера следи очите и прави снимката в точния момент, в който човекът гледа към камерата. Можете да снимате Full HD или 4K видео с до 30 кадра в секунда, а с приложението Cinema Pro ще разполагате с много възможности за обработка на видеоклиповете, както при професионални камери на Sony. Селфи камерата позволява заснемане на изображения с отлични детайли. Ще останете доволни от нея, като в същото време разполагате и с функцията за широко селфи. Тя е удобна, когато желаете да заснемете групова снимка с предната камера. Макар и да не притежава 4K екран, Xperia 5 също ще ви даде онова киноусещане, каквото предоставя Xperia 1. Екранът е отличен и няма да намерите особена разлика, ако сравните моделите един до друг. Тройната камера на модела предоставя възможност за снимане на отлични изображения и видео, като разполагате с множество функции за обработка, а това винаги е огромен плюс. Нашето мнение е, че Sony прави стъпка напред, като пуска флагман с по-компактни размери. Със сигурност ще останете доволни, ако изберете Xperia 5, защото смартфонът е достатъчно добър за гледане или създаване на качествено съдържание.